Ако отиде при някое куче, което е по-агресивно или реактивно, ще ви послуша, като му кажете ела. Що тогава го държите без повод? Днес задаваме най-дискутираните въпроси от нашите видеа на хора с кучета в парка. Айде да видим какво ще ми отговорят. Ако отиде при някое куче, което е по-агресивно или реактивно, ще ви послуша, като му кажете ела. Що тогава го държите без повод? Аз като видя в друго куче го връзвам. Какво мислите за наднорменото тегло при кучетата? Не трябва да се допуска. С какво го храните? Гранулирана храна. Давате ли му човешка храна? Гледа се. Какво, например? Гледам да е чисто месо само. Това е йогурт без лактоза. Така. Я виж. Принципно може да се смесва с гранули. С гранули е добра идея, защото някой път не се еде гранули. Между другото, ние от тази марка внасяме също и йогурт и кефир. Те са супер подходящи, защото са естествен пробиотик. За кучета, които имат проблеми с храносмилането, проблеми с апетита, това е супер добър вариант. А сега може ли да го спрете? Сега ще ви послуша. Седни. Бу, седни. Бу, седни. Това е една купичка, ако може да оставите някъде и да я напълните с вода за бездомни животни, ще е супер.